Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Добре дошли в 6-ти епизод на We Happy Few. Продължаваме напред. Тук лоднах сейва и сме точно преди, т.е. на входа на този град и ни свършва абстиненцията. Така че нахлуваме и продължаваме към Сали. Часа е 10.30 сутринта в играта, така че целият град ще е пълен с народ. Трябва да сме сигурни, че сме с костюма на майстора, на монтьора на мостове. Добър ден, аз съм Ноу Тенкс и ремонтирам мостове. Та, машини, добре дошли в поредния епизод на We Happy Few. Продължаваме напред към главната история. За сега всичко мисля, че е окей тук. Така че да видим какво следва тук нататък. Може да се настаните удобно, да си вземете нещо за хапване, нещо за пиене. И да си... забъркаме. Искам някаква тишина. Искам да ме нападат някакви полицаи. О, ние сме почти там. Трябва да внимаваме. Да не тичаме. Това ми е най-големия проблем лично, ако трябва да съм честен. Защото постоянно искам да тичам, все ми се струва, че бавно се движим. Не сме тук. Ние между другото трябва да внимаваме също и да не види някой, че влизаме. Не, леле. Какъв е това? Какъв е това странен чичо? Защо? Какъв е това? Чакай бе, маняк! Ви сте резачка, брат! Сега ще ги взем, защото... Е! Това се превърна в гащи! Той ни разбра обаче, той беше някакво професорче и той си носеше хапче. Видях ли му физиономия? Той беше някакъв съмнителен типец. Опа. Мале, тук има полиция ли? Добре, ние най-вероятно сме тук горе. Люлю, аз убивам тук някакви хора до полицая. Ама няма проблеми, без всичко се случва елегантно. Абе, ние много бързо, ние направим на второто лице, че. О, добре ли? Добър ден, аз съм вас. I try not to fuck this up. We need a little bit of transit. Пристигнахме. And an old friend. Oh, Sally. Аз пивам чичи. Sally? Sal? Sally who? Arthur! Oh. Come to have a go at me again. I used to think about what I'd say if I ever ran into you again. But, being a complete arse was... sort of improvising there. Look, this is not a spectacular time. You said you know General Bing. Yeah, he's a client, a pharmaceutical client. I haven't had sex with anyone in 10 years, and if I did, it wouldn't be with that man. Stop. Did you really come here for a letter of transit? Or did you just need an excuse? Well, I, sort of do need the letter of transit. Добре, поне сме честни. If you're really gonna do something spectacularly stupid, these might come in handy. Thanks. They make your pupils look teeny tiny, just like Joy does, but they have utterly no effect. About the letter. Could you do something for me? She's gonna fall through. Of course. Няма грижа. What? I need a bottle of cod liver oil. I'd really like one. For cod liver oil? Why on earth would you want cod liver oil? Like your mum used to torment you with? I wish I could remember her. You know how Joy fucks up your memories. Why? Why would you want to remember your mum? If it's too much to ask. Well, I was kind of hoping for... Absolutely, I will ask my friend the General for a rotten scrap of paper just for old time's sake. I'm being an arse again, aren't I? I'll get it for you. Обаче тя ни е приятел. Добре, ево. I'm not crazy. But I am... always a little extra complicated. Изглежда... сякаш ни харесва. Да, да. I'll get it for you. Изглежда сякаш ни харесва тази мацка. I'll try. You are always the best of the lot. I've missed you so.
Целуваме се тук с... Сали ли? I really, really have to. Arthur, thanks. Няма за какво. Аз ние трябва да... Ние трябва да благодарим посъл. Go. Oh, I meant to say. Cod liver oil. Dr. Verloc has some at the labs on Usclass. He keeps a whole private stash of rare ingredients. I'm sort of persona non grata there. Значи рахуваме при някакъв доктор. Competition. Пак ли? Само някакви доктори преследва. Ще съм внимателен, мацка, не се притесняй. Сега сме някакви влюбени гълъбчета вече, а? Хо Хауърд Лапс. Да слезна ли до... Oh, you receive 3 skill points ли? Не, не са skill points! Това какво е? You're unbelievably healthy. А това какво беше? Това няма никакъв смисъл сякаш от него. Но обаче не трябва за това. Но айде да бъдем... ненормално здрави, а? Това ми звучи като план. Това колко точки е? 10. Take less damage from most attacks. Това също е доста цепен. Тук фаме make them bleed. Имаме 4 реално. Което е 4? Това е 3. Не, не, не. Това е 3. Това не ни трябва. Не е като да е лошо да го имаме, но не ни трябва. Само не чупи крак. Моля ти се. Ти ме в някаква лаборатория, брат. Ами ой. Добре, добре, добре. Защо е толкова мрачно като 11.30 сутринта? Само да няма... Не, това искам картата да... Това не трябва да ти е. Да. Не е ясно дали... Дали ще има детектор за джойове? Надявам се да не трябва да взимам. Не, нищо не се зна. Защото, между другото, не знам какво става. Виждате ли горе в ляво, около джоя, има едно, което се пълни. А, трябва да внимавам от тия, защото тия поради някаква причина не разпознават. Ами, ние сме в друга посока, бе. Тие са някакви агенти. Трябва да бягаме от агентите. Действаме. Та, горе в ляво това около джоя. Колкото повече хапчета пиеме, толкова повече се пълни. Не знам какво ще стане, като се напълни. Но по-добре е да не се пълни. Да не станем някакви пристрастени. Не знам. Това сигурно в началото там не беше обяснено. Нали знаете? Така... Чувствам, че... Ще трябва да минем през някакъв детектор. А ние реално само по себе си носим джой в нас. Защото, нали, тук оттам взимат някакви хора, някакви хапчета. Като ги убиваме, намираме. Така че, деца вика, ако ни се наложи, не мога да използваме. Нещо на мапа. Добре, що не завием малко? Как се стресна? Не ме интересува какво се случва, Кол Лауренсън Хаус. Но се стреснах как от нищото се появи и това. А иначе щях да кажа, че е 12... О, не, не, не! То, нали, не, не? Не, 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 не. Видяхте ли? Той е съмнителен тип. Усещат ми тия. Тия са някакви инспектори. Инспектори на щастието. Ш, изрит мръсен. Махай той шлифер. Да не палодявам. И да вада палките. Влезнах там, защото ако беше ни последвал да правим... Оуши. Опак ли така, бе? Мале, тук става много съмнително. Защо са тия насякъде, бе? Помощ!
Мале, ние отиваме в някаква лаборатория, бе, батенце. For real. Нищо, аз съм с някакъв костюм на... Майстор, какво правиш? Ремонтирам мостове. Няма проблем. Може би ще има детектор обаче тук. Което не ме кифи. Как съм с... 53, аз нищо не знам какво става. Аз нищо не помня, бе, машини. Това никак не е добре. I don't think I've been in Hayworth lab since Harry Hayworth gave that big tour a few years ago. Sorry, sir. There has been a slight hiccup in the disposition of the lab. And it is currently in isolation. No one in, no one out. Please come back later. I'm a reporter. I'm supposed to interview Dr. Verloc. I hope he hasn't forgotten. Oh, a journalist, eh? Have you got your press pass? I left it at the office. Well then, you'd best go back and get it, haven't you? So a press pass gets me in. Amazing what people will do to get in the newspaper. Maybe I can go talk to Mrs. Oliphant at the Au Courant. See if she's got a spare press pass. Така, това къде се намира? Мале, много е далече. Добре, отиваме там. Тук мога да тичаме, защото сме извън града. Дайте да потичаме да се покефиме. Малко, защото влизаме в града, после става страшно. Трябва да внимаваме от някакви странни професори. Трябва да внимаваме от някакви детектори. Вижте го, той е супер съмнителен. Това обаче е в някаква друга посока. Не ме гледа изрод. Дроп им. Мале, много е далеч това, бе. Но отиваме. Тук поне мога да тичаме. Що сме извън града? Ей, чакайте! Щом сме извън града, слагаме другия костюм, защото става фатално. За да не напада. Ще свикнем с тази игрица, бата, и ще ги пръсна. Много ми интересно какво става. Много добре. Значи, тази игра е инди игра, реално, което е култовото, но е бакната с някакви много стабилни кикстартери. Тоест хората си изкарали пари, смисъл изхранвали се докато я правят и всичко е било файн и са направили една наистина уникална игра. Така че абсолютно си заслужават. Защото доколкото виждам има супер много сайт квестове, които ние не взимаме, гледам по основната история. Не се забъркваме, така че... И вижте колко е интересно направено, колко някаква нестандартна, такава уникална сама по себе си история. Уникален тип, виж, в някакви градове, някакви хапчета, па влизаме, па излизаме, па не може, па си един костюм, па стори костюм. Свой собствен стил си има. И трябва да се свикнеш и да се напаснеш с него. И това прави играта уникална по свой собствен начин и интерес. Така че да, на мене е кефи определено. И докато на кефи ще продължавам да разцъквам. А и благодаря много и на вас, че сте тук. Да се забъркаме заедно. В приключенията на Артър. Да видим до кога ще са на Артър. И в предния епизод ви го казах, най-вероятно ще имаме и на някакви други хора. Така. Влизаме в града тук. Славаме костюма на ремонтьора на... Ремонтьор. Защо така казвам? Вече няколко пъти. На монтьора на... Мосто, не пипай. Така, трябва да внимаваме с професорите. Те може би само в онен град ги имаш, защото вижте тук... Там имаше даже по двама. Може би в по... един вид хай-лево градовете има повече такива маняци. Ма ние... всъщност тук... не знаем кой лево точно е този град. Аз просто... Не. Но тук няма такива. Маняшко. Тук ли влиза, бе, батенце? My old office. I'm a reporter. Receptionist is out for coffee. Typical. How am I supposed to get upstairs then? Come back with the coffee. We just have to... Не. Стрендж. А ние влизаме тук. Взема и му... Открадваме всичко.
Господин, нищо не съм пипал. Не ме гледайте така. Просто... дойдох да прочета. Всичко е да рече. Нямаме карта. Може би трябва да намерим карта. Карта? Не. А ти са някакви амистер копе. Да. Това беше изключително сложно. Не знам как се справихме. О, не, само тук няма да локпиквам. То няма ли да мръдне? А, така ме някак. О, какво е това? Power cell. We can't run with all this stuff. You better throw something away before something starts chasing you. Ооо, много стана тежко. Чакайте. Имам 46 гана, които... Оу, чакайте, дайте да свърлим всичко, което е на червено и ни трябва. Аз тук изсвърлих 440 неща. Много ми харесва, че имам и такова... извинете, че свърлих тук 340 гана и 15 работи. Let's see if I can get Mrs. Oliphant to give me my old job back and my old press pass. Тук има някаква вентилация, която също трябва да погледна. И power cell, бе. Ей, трябва да пием някаква вода. Не мога ли да помолим да насипя една водица? Какво става, мадам? Arthur Hastings. Old place hasn't changed at all, has it? Where did you go? When you disappeared for 2 weeks. Did you ever remember? I must have had too lovely a time. Lots of joy. I was hoping you could use a reporter. I'm afraid I've got a half dozen of them. Bloody useless, the lot of them. I've got Bloody. 6 pieces on my desk, all about the new flavor of joy. Can you imagine? It's coconut. Didn't Dr. Vlock make that announcement some time ago? Gemma wanted to do a piece on him. Oh, yeah. I hope she hasn't fallen in a hole somewhere. I haven't seen her in days. It's bloody frustrating, too. There's all sorts of silly rumours about the tunnels under Wellington Wells. Gas leaks, water main breaks, maintenance workers at the pub instead of their posts. What? If that were all true, Wellington Wells would be about to fall apart. I asked her to do a story about it. Oh. Well, I'm sure she'll turn up and everything will be peachy. I'm sure it will. Lovely to see you, Arthur. Drop by any time, really. Gemma was always digging up interesting stuff, from what I remember. Maybe I should poke around her desk. Добре. Чакайте само, тук. Може да разгледаме, ние сме жадни между другото. Празни спринцовки ли? Защо има толкова много празни спринцовки тук? Не, не ми трябва толкова много празни спринцовки. Трябва ми вода. Аз взех толкова много такива от полицаите. Нямам проблеми да разгледам. Оф, всеки път забравя. Ей, това е празно ли? Тук всичко е празно ли? Що е празно всичко? Не, ми трябва такова. Какво остана тук, бе? И в отделника няма нищо. Бубипин. О! Тук взехме някакви роди. Чух се, че някак ходим на днес. Добре. Ай си ходим, тук не е никога, не мога да тичаме. Отиваме при Гема. Къде си бе, Гемче? Душице моя! Ей, сещате ли се? Я да видим какво не става, бе. Само в окното не е.
Това е много тъп. Не, няма да го търся. Добре, а ние... Някой излезе от тук, някой ще ни каже нещо. То ще се усети ли, ще каже ли... излизаш от там. Добър ден. Аз се появих от тук. Maybe I should drop in on Gemma at home. If she's really vanished, then maybe I can get my old job back. Така, трябва да намерим един такъв... Добре. Има ли нужда да говорим с някой или директно си бегонти? Find... Oh my god. Всичко е супер далеч. Трябва да също е супер близко, но като не може да тичаме някакво... Плюс това колко е... А, не. Само следовете. Да не е вечер, защото вечер не може да се разхожим и ще трябва да правим мале. Ама ние по вечер избиваме полицаите и събираме боби пинове и така имаме повече локпикове. Това е страната. Само да не трябва да минаваме през някакъв детектор. А тук излизаме май от града. Да. Къде трябва да отидем? Файн. Не знам. Някъде на там. Това ще има супер много неща, като се маркирани. Добре, чакайте, сменяме костюм. И имам 7 точки. Това е 10, това е 8. 7 точки е доста добре. Добре. Сменяме костюмите. И потегляме стичане. С резка стъпка, братя мой. Скокче. We'll laugh about this later. Дига. Елегант туци. Стичаме. Много съм хайпнат между другото и за Spider-Man, защото... Мога да ви... хайпна още от сега, че един ден преди да излезне играта ще може да гледате първи епизод в моя подканал, така че лудницата е пълна. Колко ми остава, мали, такива ми бяха ходили, по-скоро тичам. Така, ако сме извън градчето е окей, защото иначе е много бавно. Ние между другото трябва да ги ползваме, може би, тия шелтери. Или поне да им обърна внимание. О, това е много различно. Тук не е имало шелтери. Е, тук трябва да влезнем. По-скоро не. Това е някаква лабораторията. Ей, не видя, че... се измърям. Цик, цик, цик! Ей, сме жадни между рода. От някаква време. И аз се тичам на поразия, въпреки че съм жаден. Не знам това всъщност дали оказва влияние. Би трябвало, нали, в реалния живот, но в играта май... не оказа влияние на това, че тичаме. Тук вече ще трябва май да влезнем на това градче. Цинк, цинк, цинк. Какво беше този звук? Ние сме тука, бе. Много се радва. Откъде влизаме тук? Се ще намерим входа. Трябва да сваме костюма. Всичко е в костюмите, майка. Обличаме се. Майстора.
No thanks. Слабериос, колега. Там направо светя нещо. Добре, сте и сме тичали. Ууу, тук има детектор. Вие съзнавате ли, че ние последствие трябва там да отидем? Ние за там искаме да отидем, реално. О, хайпнах се, братя мой! Давайте сега тук. Отиваме при... О! Далече от това, далече. Не ме гледай, чичо. Мали, тук е много съмнително всичко. И некви линейки, бати. Колко е часа? 4. That's coming from Gemma's house. That's a bit awkward. My first letter is from Where's the alarm Emily sound? Cooley, Auckland Road. I'm not getting in that way. Dear Uncle Jack, I adore your show. Какво е? Чакай! Stay and read the meter. Чак, то да не е някакъв крадец, бе. I guess someone noticed she's not been around and decided to rob the place. То трябваше да го пребия. Но съм соп. Kill the alarm. Чакайте. Как така вратата е? What? I swear by all that is holy, if I find one toy train in your swag bag, I'm gonna knock your last tooth down your throat! Kuto! Turn that fucking thing off and come back down here right now! If the alarm's upstairs, I'm gonna have to get past Mr. Shelter here. Oh! What on earth? Who the fuck are you? Who the fuck are you? What you done with the place? What? Какво е то, бе? Знаете ли какво? Тук може би няма да е лошо да обличам котишкия костюм за момент. То какво се случи с него? Добре, че сложих котишкия костюм, а? О, Боби Пин, идеално. Къде да спрем тази ларма? Трябва да има някъде сигурно. Сигурно някакъв шалтер за ток. Джема, I would never have pictured it. Има ръбър кет си отвече, имаме два. Има още едно такова, надявам. Нещо друго. Само... Чакай, трябва ни филтър. Така, дали ще... Това ще имаме Джой, нали? Кой се е заключил в КНФ, някой се пръцка тук, тайно. Трябва ни филтър и можем да крафнем... Нямаме такова. Можем ли да крафнем такова нещо? Това ли е? Чакайте. Какво ни казва? Short spike. Оп, не това бе. Защо е скепцик? Не, няма такова. Water filter обаче мога да си направим. Това знаете ли какво значи? Как може да го използваме сега? Добре. Като нямаме такова, какво правим с тази ларма? То вещество ни да продължим. Чайте да видим как можем да използваме... О, имаме такова с Джой. Къде ни е манерката? А това е vomit bomb. А това е... Така. Ето го това. Mm.
Не знам как да го използвам. Филтър за водата. Няма да видим. Single usage. А може би трябва да го намерим в самият инвентар. Оп. Какво е това? Това са някакви хапчета. Имаме 5 хапчета. Имаме адския... Имаме 7 джоя. Имаме перфектни оръжия. Имаме фенерчия, имаме... Доста добре мисля, че се намираме в момента. Сега ако можем да... Вижте, тя е пълна с джой. Можем да го използваме този филтър. Water filter. Как да го използваме? Не на 4. Добре, имаме и други неща. Трябва да спрем и тази аларма. А то кабел къде отива? Скара ми е къде това. Ние не мога да спрем тази аларма. Как да го... Ако го праснем това с... с това... Няма да става. Дриваме ли? Ми трябва MTB. Какво мога да направим? Добре, че вземе това. Нищо не трябва да. Трябва да има някакъв друг вариант. Какво се случва, ако нямаме такова нещо? Нищо не е в бюрото. Така, пробваме хладилника. Всички ядат странно месо. Чайче. Добре, какво мога да крафтнем? Мога да крафтнем едно такова, но може би това няма да стане, не знам. Дайте да правя. Ти мога. И тук има даже... Това всеки път ми скарва гъл. Не става. И как да я спреме са това? А тука? Metal tube. ОМГ! ОМГ! Изи. My ears should recover in a few days. Странните професори. You have no right to touch me. You know perfectly well I've taken my joy. You can't take me away. I'm not sick. Тук има нещо съм не знал. Help! Police! Help! Да слезнем ли да... Stop them! Да слезнем ли? Where are they taking her? Чакай. Why did they take her? She sounds quite sane. Did she know too much? About... Should we just take everything? I don't think Dr. V would like that. The constabulary might notice. I don't see anything talking about Dr. V here. Where's her study? I thought vampires had to be invited in. Downer! Фустат тука, батинци.
That ought to buy me some time. Open up in there! Какво трябва да направим? What's that? Who are you? Какво е това? Music box. О, това си го взимаме. Абе, те какво? О, имам и някакви кешчета взехме. И място. А! Е, каква е блокнато, бе? А ние как ще излезнем от тук? Явно там ще излезем, но трябва първо. We're friends of Gemma! Well, look at that. You've been a busy girl, haven't you, Gemma? She needs our help. Тя определено разгадава някакви свинщини. Те затова я преследват тия странните професори. И сега вече гледа. Да. Doesn't look like she found all the answers yet. Само да видя. Добре, имаш... А тук имаш шорт спайк насякъде, разбирате ли? Аз го търся 15 минути. Както е. I guess I better go see what's going on this motel in regulation unit. Какво е това? Какво е това? Нищо не се е случило тук, Малянци. That's for knocking down my blocks in nursery. Така... С кой костюм сме? Не трябва сме с котешкия костюм. Много трябва да се внимава с тия костюми, имаме точки освен това, чакайте. Слагаме тоя костюм. И минаваме на точките. Мале, имаме 10 точки за това. Правиме го. Нямаме 12 за това. Добре, брате. Знаем, че това е готово и от тук нататък ще правим малките. Топа на кек. И тук сме на... На супер близко. Изчезли от мен, изчезли от мен. Странен професор. Не има чиста работата на тия професори, казвам. Така, обаче тук си действаме много добре. И с времето сме добре 6.30. Какво стана тук, бе? Тук им чувство, че ще трябва да се плескаме с тия. Аз съм с костюма! I like to think I can figure a few things out. You can figure things out. Who needs 20 years of experience when the new lads can just suss it out with their eyes? Hey, let's all learn from the new lad. Well, this thing's fairly obvious. Don't you just turn that? А защо се чува се едно някой ми чука на вратата? Се едно някой е в нас. Don't! Never heard it do that before. Oh dear. There's a tool I need. I'll just go get it. What did he do to it? Has anybody got a blade wrench? Пише рън. Really have paid more attention when Dad was banging on the plumbing. Сега са ми бува. Get key from body. On the other hand, ето. It looks like I can get down now. Enter underground. Влизаме в подземия. Преследван от професори. Нещата са скандални. Това да го взимам ли? Тука моля да влезна. То, има ли нещо против тук е убийството? Приятел, че аз се тръгвам. Чао. Трябва да хапнем нещо. Трябва да хапнем нещо и да пинем нещо. Collect all evidence. Знаете ли какво? Аз мисля да сейвам. Ние не мога да сейвам. Искате ли да се върнем? Какво става? Ние не мога да се върнем. Е, тук нещата загробяха много жестоко изведнъж. Чакайте сега. Ние обаче взимаме less damage. Слагаме си това, за да няма ток. И искам да ям. Имаме вода, която ще ни надруса. Няма за сега да пиеме. Само ще хапвам. Една ябълчица и съм топа на кек. Къде е това? Имаме фенера. Collect all evidence. Ама действаме. Тук, ама ти ще кажа ДВНТ, ама само... Добре, тук не става лошо от насякъде. Трябва може би бързо да действам. Мистер Плахини. Къде сме? Power's out on the elevator. Няма ли някаква маска? Find a way to turn the juice back on. Turn on the power. Requires power. Добре.
тук, нали ми стане нещо? Е това? Може би още такива. Какво става, приятел? Чакай. Ма много ми интересно, бе, батинци. Тук три штракания направихме, чакай. Топа на штраканията. Шефа на штрака. Опа. Никой нищо не снима си. Обаче имаме ток. А тук мога ли да влезна? Защото искам да пия някаква... Тук изглежда, че не се давим. Flow maintenance. Ти мога да ги претърсим? Може ли нещо полезно? Губиме време така, но може да наистина нещо полезно. Повечето хора никога не носи нищо без. Нещо интересно, има ли? Чай. Какви сте раунти? Сектори. Бам, бам, бам. Добре, търсиме някакъв евиденс. Всъщност ние трябва да влезнем навсякъде. Точно така. Но по-скоро ще е на друг... Как може да пресече тази платформа без да бъде електрокутиран? Now make sure there isn't a short circuit before... Fucking apprentice. С котишки костюм. Но със секс ще се има, бе. Това ли ще правя? А най-вероятно ще трябва да имаме там. I see, said the blind man, as he picked up. Знаете ли какво? Цъкаме един хилинг бал, но... Да се хилна. То много малко хилва. Ама това е, защото сме топа на хилва вече. А и нищо не ни прави демидж. Абе, топа съм. Аз съм много доволен от тия избор. И за това трябва да дойме тук. А, добре, с кой костюм сме? С котишки. Нека да сегаме. Ние не мога да сегаме. Да минем, а? Нищо не става. Става ни! Но вече... Вече нещо... Как ти е? Как ти е? Може би трябваше да пробваме нещо друго. А тия тухли за какво са ми, бе, бата? Ти си сериозен ли си? Носи ми някакви тухли? Уоу, идеално. Какво му стане тук, бе? She accidentally poisoned the muffins. Even on Joy people aren't that stupid. Unless there's something wrong with the Joy. Чакайте сега да видим тук. Само да се хилнем. Трябва да намерим тия. Evidence. Тук има някакви ръчки. What? Изкъпихме си това да крафнем локпик, за да влезем в става, в която няма нищо. Страхотно. Какво е това, бе, бате? I've always wanted to drive one of those things. They sort of look like tea kettles, don't they? How have I not noticed that? What the fuck, тук е някакъв деден. А той искал да кара едно такова. Това е... Какво беше? Не искам епти пил бота. Добре, тук ли влизам? Смеш да лечи. Какво е това, бе, бате? Някакъв гигантски чайник. Jubilator. А! Залепнах за него. Какво става, бе? Не мога да мръдна, бе. Омага. Какъв то филм, бе, бате? Какво става с това, бе? Добре, няма да го пипам това. Къде отивам? Добре, разбрах всичко. По-далече от Jubilator-а. Някакъв странен чайник. Някакъв
Модерен чайник, брате мой. Уин. Drive the entire town crazy. Добре. Не искам празна такова от капчета. I have a feeling there's not supposed to be quite so many red lights on this board. А това са доказателства, че хапчетата нещо се adjustment. Да. New materials. Ще променят. That sounds encouraging. Не се ли това? How many people sound encouraging in Wellington? Well, something terrible is usually happening. А ние събрахме всички. Също си. Той сега си бегонти има ли от тук? Сега няма да има нищо. Сигурен съм. Виж, има едни мръсни гащи. Едни мръсни гащи. Добре. Изчезваме ли от тук? Значи те модифицират хапчетата. И това... И това поради някаква причина... It's becoming rather unhealthy in here. Maybe I'll be safer in the jubilator. Те... The floor. In the jubilator. Чакай, чакай само. Скотишкия костюм ли си? Да. Ще да настане някакво... Сега ще опишем на където, ще мога глазат това. Suck things. Това нали е винаги искал. Аз това засмуквам, бе. Това е тази свищане, бе, батенци. Аз съм в чайника. И някаква музичка. Защото е 9 часа вечерта, време за лягане. Това е някаква сцепеник. Все още сме жадни. Поправим тук. Всичко се разпада и ни е някаква култура музичка. Викам как излизам от тук. Find a way to open the gate. Sorry, can't stay. Sorry, can't stay. Влизам в jubilator. Мале, щупихме чайника, батенце. Broadcast will resume shortly. А, вече можем да го крафтваме това най-вероятно. So there's an exit. О, взехме и още. I'm gonna have to turn on some power switches. Трябва да търнем някакви power switches. Аз мисля, че тук вече може да сейвнем машини и да, това да бъде всичко за този епизод на We Happy Few, тъй като стана доста дълги чак. Надявам се да ви е харесало, надявам се да ви е било приятно. Продължаваме напред с следващия епизод. Мене ви е интересно, мен игричката определено ме кефи. Ако и вас ви кефи, мога да цъкнете лайк, дизлайк, ако не ви е изхаресало. И се видим скоро в предния епизод на We Happy Few. Чао, чао от мен и всичко най-хубаво, машини.